Așa, concurs qualificația? 10 minute. Avem frisici? Fac eu din Klein Lever. Da, ave. Ah. Nu știu cum dau pișe pe aia, nu mă? Ești o grea și de te-ai tot zat. Gleda, ce să-ți chină să am? Tot de-aia nu știu. Da, vedete, care să te ești. Тук са килограмите, сините са по 10 кг, червените са 5, жълтите са 2,5. Всички би трябвало да си знаят теглото, така че да се изравнят на... което е 85-та. Той казва, че първата вие ще ни изравните. Добре. Ами може да заповядате тогава при колко, за да изтегнете камера. Що си сяка? Иначе... Това е го всеки. Имам жълт свитчер. Еми да? Но мисля, че по тенска ще се смазва. Жълтът свитчер си навираш на шапа. Това най-максималното беше 25. Най-максималното беше 25 в тази. 30 се събира, само че той ще кара по следа. А той се следа. Ти колко кила си? 65. Това е най-бавно. Три. Александър Сокол. Едно. Аз съм първи ден. Христо Петров. Лин. Ти като си последен, с остатъците ще те остава. Следния кал ще ти дадат. Е, зависи, нали, ти ги тегли, но ще не
Да, ма нали те на списъка беше последа. Искър избира 14, Борисов е 10. 16. Чухте ли всички картовете? Сядате, трябва да имате тежести вътре. Да знаете. Имайте предвид само, че в момента ще влезнат 2-3 картинга, да не ви блъсне някой, т.е. гледайте към входа на бокса. А с какви тежести трябва да сме? И колко? Ето тези вътре. Тези си сега ние си ги слагам. Да. Това е десетка ли? Да. Сините са 10, ще бутаме ли? Но ти близо ли? Аз съм на тройката, два карта зад теб. Добре. А аз ще те пусна и ще карам след те. Thank you.
5 кг? Синьото е 10. Червеното? Да. Защото са 54. Това е 11, ти на 12. Ти на 12, да? Да. Това е на края по-сно да... Оле, да си снимате килограми, да сплятате, че сплятате, да си сплятате. Да, сега последната ми се вързаха всичките завързва там. Как беше? Не, но... Ти колко записа? Не знам точно, 51 и 0 май беше, но не гледаш много. Аз съм много съм парзален. Гоупрото записвам. Записва, да. Снимай за репортаж. Чека! Кой да отиде на танцова?
грешка.